Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, денят изисква да се възстановите от умората. Началото на нови занимания е успешно на вашето работно място. Трудностите са преодолими с малко повече усилия от ваша страна. Телец, ще жената успех и признание. Вечерта сте задължени да посетите ваши близки. В професионалните ви отношения цари ред и хармония. Вашите колеги се нуждаят от съветите и помощта ви. Близнаци, не допускайте да ви притеснят неприятности, а се пригответе да ги посрещнете и да ги преодолеете с вашите собствени знания. В края на деня ще ви зарадва новина за приходи, които ще получите през следващата седмица. Рак, ако имате да провеждате разговори с вашите близки заради проблеми в семейството, не проявявайте агресия. Разрешете служебните си проблеми, за да не блокират плановете ви. Проведете разговорите, свързани с участието ви в нов вид дейност. Лъв, днес е във ваша полза да проявите такт към хората около себе си и да избегнете импулсивните реакции. Денят ви позволява да постигнете успех и да се справите блестящо с задълженията си на вашето работно място. Дева, трудностите в този и без това напрегнат ден ви изнервят. Вашите близки отново са буфер на вашето лошо настроение. На работното място ще се успокоите заради постигнатия успех. Везни, не прекалявайте със стремежа си да поженете успехи на всяка цена и без оглед на средствата. От вас зависи дали ще извоювате поредната си професионална победа, която е възможна само ако проявите дълновидност. Скорпион, време е да осъзнаете, че ако не планирате задачите си, няма да издържите дълго и ще се наложи да си вземете принудителна почивка. Не позволявайте да ви отклонят от най-важната ви задача, която е редно да приключите още до обяд. Стрелец, от огромно значение в този ден е какво впечатление ще оставите в хората. Интересни запознанства ще ви накара да забравите за проблемите си и да отхвърлите задачите си. Козирог, днес сте уморени и нямате желание да отидете на работното си място, но се налага. Работете до обяд, след това, ако имате възможност, си дайте почивка или се заемете с рутинни и леки задачи. Водолей, ще се справите блестящо с задълженията си, ако сте уверени в силите си и сте на работното си място. Вечерта се разбличайте в компанията на приятели или посетете ваши роднини. Риби, сутринта се задълбочете в служебните си задачи. Може да пътувате за делова среща, а ако е кратка, ще се преберете за вечеря. Задълженията ви на работното място изключват разговори с хора, които нарочно ви изнервят. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.